Безопасна офис среда. Офисът често се възприема като сигурно и спокойно място за работа, без шумни машини, без опасни химикали, без тежък физически труд. Въпреки това, именно привидната безопасност често води до подценяване на реалните рискове, които съществуват в офис средата. Множество инциденти като подхлъзвания, спъвания, неудобни работни позиции, неправилно разположени кабели, претоварени контакти и невнимание могат да доведат до сериозни инциденти. Основни рискове в офис среда. Физически рискове. Подхлъзванията и паданията са сред най-честите причинители на травми в офисите. Често това се случва поради разлети течности, мокри подове, кабели и килими с навити краища. Те водят до натъртвания, навяквания, счупвания и отсъствие от работа. Ето как може да се намали рискът. Поддържайте проходите чисти и свободни от препятствия. Не оставяйте чанти, кашони, обувки, кабели или други предмети по пода в коридорите и работните зони. Ако забележите мокър пот, сигнализирайте веднага. Ако има възможност, поставете предупредителен знак. Мокрите подове са сред най-честите причинители за подхлъзване. Ходете, не тичайте в офиса. Използвайте стабилни стълби, когато трябва да достигнете нещо нависоко. Никога не се качвайте върху въртящ се офис стол, кутии или нестабилни повърхности. Разположението на мебелите има значение. Не поставяйте бюра, шкафове или контейнери така, че да затрудняват преминаването. Шкафовете с чекмеджета или вратички трябва винаги да се затварят след употреба, за да не създават опасност от удари. Реорганизирайте мебелите, ако е необходимо, така че да има свободен достъп и достатъчно пространство за движение. Следете състоянието на подовите покрития. Лъзгави настилки, износени мукети, стърчащи ръбове на килими могат да доведат до спъване. Сигнализирайте, ако забележите проблем. Избягвайте да носите прекалено тежки предмети сами. Използвайте колички или други помощни средства или потърсете помощ от колеги. Използвайте кабелни канали, за да прикривате кабелите и за да се предотврати спъване. Ергономични рискове. Работата в седнало положение пред компютър не изглежда опасна, но при неправилна организация на работното място може да доведе до хронични болки, проблеми с кръвообращението, зрението, дишането и дори до отслабване на концентрацията. Основните принципи, които трябва да се спазват са: регулирайте височината на стола така, че стъпалата ви да са изцяло върху пода, а бедрата в хоризонтално положение. Ако краката ви висят или се свиват под неестествен ъгъл, това натоварва кръста и гръбначния стълб. При нужда използвайте опора за крака. Гърбът трябва да бъде опрян на облегалката на стола. Използвайте стол с опора в ломбалната област. Не стойте прегърбени или наведени напред. Ако облегалката не е подходяща, поставете малка възглавница или ергономична възглавница в областта на кръста. Разположете монитора на нивото на очите. Горният ръб на екрана трябва да е на или леко под линията на погледа. Това предотвратява напрежение във врата и раменете. Ако е необходимо, използвайте стойка или дори подложете книги под монитора. Дръжте монитора на разстояние от 50 до 70 см от очите. Ако се налага да се навеждате напред, за да четете или да се отдръпвате назад, това означава, че мониторът е разположен твърде близо или твърде далеч. Клавиатурата и мишката трябва да са на височината на лактите. Лактите трябва да са сгънати под ъгъл около 90 градуса и да почиват до тялото. Не ги повдигайте или разтваряйте в страни. Подложка за мишка с опора за китката е препоръчителна. Използвайте външна клавиатура и мишка, ако работите с лаптоп. Правете чести и кратки почивки. На всеки 45 до 60 минути се препоръчва да се става за кратко раздвижване, дори само за 1-2 минути. Това подобрява кръвообращението, намалява натоварването на мускулите и освежава ума. Избягвайте дълги телефонни разговори с свито рамо.
Ако често говорите по телефон, използвайте слушалка с микрофон или поставка. Притискането на телефона между рамо и ухо води до натоварване на врата. Светлината е също част от ергономията. Работното място трябва да бъде добре осветено, най-добре с естествена светлина, влизаща отстрани, лявата страна при десничари, но и с допълнителна настолна лампа при нужда. Силна светлина срещу монитора води до отблясъци по екрана, заслепяване и напрежение в очите. Използвайте очила с филтър срещу синя светлина, ако прекарвате много време пред екрана. Това намалява умората на очите и подобрява съня. Не дръжте чантата си, лаптопа или папки на пода около краката си. Те ограничават движенията и създават неестествена работна поза. Липсата на паузи и движение, продължителното седене без почивка и използването на неудобен стол водят до мускулно напрежение, нарушено кръвообращение и хронични болки. Насърчавайте служителите да правят кратки разходки или раздвижвания. Прилагайте правилото 20-20-20. На всеки 20 минути, прекарани пред екрана на компютъра, трябва да наблюдавате нещо отдалечено на 20 крачки от вас за 20 секунди. Не е задължително да броите точно секундите или крачките, просто фокусирайте погледа си на нещо далече от вас. Правете раздвижване на ръцете, врата и гърба. Използвайте почивките по предназначение, например не пред екрана на смартфона. Електрически рискове. Въпреки че офисите не са сред най-рисковите места за пожари, пренебрегването на елементарни правила и лоши практики могат да доведат до сериозни инциденти. Основните причини за пожари в офиси включват претоварени електрически инсталации, забравени отоплителни уреди, повредена техника, запалими материали в близост до източници на топлина и неправилно поведение при евакуация. Рискове от контакти, разклонители и кабели. Никога не използвайте разклонител, включен в друг разклонител, така нареченото верижно включване. Това води до претоварване на електрическата верига и може да причини прегряване и пожар. Използвайте един качествен разклонител с подходящ брой гнезда. Никога не свързвайте мощни електроуреди, например отоплителни или хладилници, в разклонители. Те трябва да бъдат включвани само в стенен контакт. Разположете кабелите така, че да не са прищипани, огънати или усукани. Повредената изолация е чест източник на искри и къси съединения. Кабелите трябва да са с достатъчна дължина, така че да не се напрягат и опъват при движение на техника или мебели. Никога не поставяйте тежки предмети върху кабели, не ги прищипвайте между мебели, врати или чекмеджета. Това може да увреди изолацията и да причини късо съединение. Избягвайте навити, оплетени или нагънати кабели. Те се загряват по-бързо и се повреждат по-лесно. Кабелите не трябва да преминават през зони с интензивно движение. Освен риск от повреждане, съществува и опасност от спъване. Не поставяйте електрически уреди върху лесно запалени повърхности или в близост до хартия, картон, завеси. Проверявайте периодично контактите. Ако някой се разхлаби, изкри или загрява, трябва да бъде заменен незабавно от квалифициран електротехник. Не пренебрегвайте миризма на изгоряло, необичайни звуци от контактите, разхлабени щепсели. Това са признаци на проблем в електрическата система. Съобщете веднага на отговорното лице или на техник. При мирис на изгоряло, загрят контакт или необяснимо прекъсване на електричеството, не търсете сами причината. Уведомете отговорното лице по безопасност или електротехник. Не включвайте устройства с счупени или разхлабени щепсели, дори ако изглеждат работещи. Риска от изкрение и пожар е реален. Не мокрете контакти и не ги разполагайте в близост до умивалници или други източници на влага, освен ако не са със специална защита. Не покривайте вентилационните отвори на електроуредите. Прегряването може да доведе до възпламеняване. Това важи особено за лаптопи, зарядни и рутери, които често се оставят и на меки повърхности. Винаги изключвайте уредите след края на работния ден. Не използвайте повредена техника, докладвайте я незабавно.
Работата с техника трябва да се извършва само от обучен персонал, когато става дума за специализирани устройства, например сървъри, копирни машини и други. Психосоциални рискове, стрес, прегаряне или така наречения бърнаут, конфликти, липса на добра организация или прекомерно натоварване. Работната среда влияе не само физически, но и психологически. Лошата комуникация, прекомерните изисквания, конфликтите и липса на подкрепа водят до стрес, който може да причини отпадналост, намалена продуктивност и дори заболявания. За да се намали този риск, осигурете ясни задачи и очаквания. Неяснотата и непрекъснатите промени водят до безпокойство. Поддържайте открита и честна комуникация. Насърчавайте диалог между ръководството и служителите. Осигурете възможности за обучение и развитие. Това повишава мотивацията и усещането за контрол. Следете натоварването и почивките. Създайте подкрепяща и приобщаваща култура на работното място. Желаем ви приятна и ползотворна работа!